Ето ми от Варна, най-хубавия град за живеене за 2005 година. Ето е прекрасната сграда на районния съд в Варна. Не знам дали виждате. Какво ужасно състояние се намира. Също мен и трета гимназия, която и да искаме да изглежда толкова красиво, не би могла. Ето още един много хубав блок. Точно срещу съда. Ето и още един страхотно саниран блок. И още един такъв хубаво саниран блок. Не знам дали чул в първото видео, но казах, че Варна е най-хубавия град за живеене за 2005 година, а в момента годината е 2025. И този град не се е развил. Бих казал, че не се е развил. Освен, че започна да се строи главоломно навсякъде. Без зелени пространства. Никакви предимства няма този град в момента, като изключим университетите. В сравнение с другите областни градове, София, Пловдив, Бургас, бих казал, че тези градове се развиват с много по-добри темпове, отколкото Варна. Моля, напиши в коментарите защо според тебе Варна е сред най-предпочитаните градове за живеене. До скоро!